Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, уважаеми гости! През месец октомври миналата година, 2023 година, в иранска съдебна зала, облечена в черна тога и бяла екичка, така както ме виждате, аз направих своята първа пледоария в тази зала. В историята на ирландската съдебна система за първи път видяха човек, който да пледира на ирландски жестов език. В този момент аз не само представях закона, нещо повече. Аз поставих едно ново начало на съдебната система в Ирландия и показах, че може да пледирам на ирландски жестов език. Ирландската съдебна система показа, че е приобщаваща. Thank you. Всичко започна отдавна, още когато завършвах моето средно образование. На 21 години аз напуснах моята родина, реших да уча право в Ирландия, в факултета, който се нарича Southern School of Law, University College Dublin. Защо точно право? Аз, която бях с установена диагноза практическа глухота, още преди да навърша една годинка. Но когато аз реших да стана адвокат, да, наистина в очите на хората изглеждаше много смела идея. И хората си мислиха, ма как, това е невъзможно. Но през тези години, без подкрепата на моето семейство, силната вяра в човешките възможности, че те нямат граници за това, което човек може наистина да постигне, когато има силна воля и вяра, аз повярвах, че глухите хора също могат да направят и да последват мечтите си. Броени месеци преди да завърша средното си образование, аз трябваше да положа изпит, държавния изпит. И ето, аз се сблъсквах с дискриминация. Министерството на образованието в България по това време реши вместо мен и моя брат-близнак, че не можем да се явим на матура по английски език, защото има компонент слушане с разбиране. Министерството на образованието взе решение вместо нас. Но подминаваме тази история. Да, тя имаше много добър завършек. Не успяхме да се преборим с това. Разбира се, успяхме, явихме се на този изпит и не само, че успяхме да направим така, че да си защитим правото да се явяваме на този изпит, но ние по това време извоювахме правото на всеки глух български ученик, който желае да се яви на изпит по чужд език, да се яви. След това имах изключителния шанс да работя в Европейския съюз на глухите в Брюксел. В направление право и политология. Посещавах различни държавни институции, европейски институции. Там аз се запознах също с много различни хора, глухи хора, които бяха голям пример за мен. Глухи политици, глухи адвокати. Научих, че в много държави от Европа има глухи адвокати. Също има глухи в израелската армия.
Не знам дали ще повярвате на това, което казвам. Също жена, глуха жена, която е кандидат да стане астронавт и много-много други примери, които бяха вдъхновяващи за мен. В този момент аз реших, това ще бъде, аз имам вече тези примери, които ме вдъхновяват, аз искам да уча право. И така, това, заради това аз реших да уча в чужбина, за съжаление в България. По това време аз непрекъснато се сблъсквах с препятствия. И започнах да уча право, както споменах. Защо Ирландия? Аз проучих, че в Ирландия отдавна беше приет закон, Министерството на образованието бе финансирало безвъзмездно жестов превод за висшите учебни заведения за глухи студенти. Няма лимит за това. И това, този закон е бил приет през 1998 година. Тогава, когато аз за първи път влезнах в аулата и на 21 години аз бях толкова развълнувана. Сега искам да ви задам един въпрос. Знаете ли дали жестовият език е универсален? Не. Не, точно така. Това е правилният отговор. Не е универсален. Още първи курс, когато отидох в Ирландия, аз трябваше паралелно да изучавам право, жестов език, да се справям ирландски жестов език и да се справям, разбира се, с материала на висок стил английски език. До тогава в тази аула не бяха виждали глух студент. Аз не знаех, че ще се почувствам странно, защото в Ирландия, която имаше вече такъв закон за образованието, но по право нямаше такъв случай. За жестовите преводачи ще кажа също, че по това време те не бяха подготвени да превеждат на глух човек в правна сфера на образованието. Никой не беше готов за мен. Години по-късно реших да се квалифицирам и да стана наистина адвокат. Аз избрах този път да стана barrister of law. Това е, както знаете, това е думата също за адвокат. Минах през 5 изпита, задължителни, успешно ги взех всички и започнах да уча 2 години задочно. Но с цената на взети 13 изпита на края и то успешно. 13 изпита чрез жестов език трябваше да докажа, че аз мога да пледирам. Щастлива съм, аз успях. Сега вече съм квалифициран адвокат. Искам да уточня някои неща за България и за Ирландия в сферата на образованието и за други сфери. Искам да попитам дали вие ползвате услуги на административното обслужване. Никой ли? Искам да попитам дали сте ходили на лекции. Предполага се, че сте посещавали лекции. Значи, всеки един от вас е получавал достъпна информация по всяко време. Закона за българския жестов език бе приет през 21-ва година.
Той даде нови права на глухите и сляпоглухите хора в България. Но има лимит на предоставени часове за жестов превод за глухите и сляпоглухите и допълнителни 60 часа за студенти и за докторанти за всеки семестър. Да, вярно е, това е една много сериозна стъпка. Вече има преводи, успех в тази насока. Да, аз проверих в Софийския университет, има нова програма в юридическия факултет, точно от 23-та година. Аз проверих, че там общия брой часове на предметите за цялата академична година, те са 1230 часа. Този факт задава въпроса дали наистина са достатъчни тези 120 часа за глухите хора, за тези хора, които желаят да получат образование, да се подготвят за специалност, която са избрали доброволно. Да, неизбежно аз трябва да направя сравнение с закона за ирландския жестов език, който бе приет през 2017 година. Но той не създава лимити, той дава право на всеки глух човек да ползва без ограничение жестов превод в различни институции, в администрации, в болници. В същото време, да, българският закон за жестовия език е прогресивна крачка напред, но създава ограничение. В България и тези ограничения ограничават всъщност интеграцията на глухите хора. За да приключа с темата, искам да кажа, да споделя с вас, че има различни начини, които могат да променят положително тази ситуация. Нека да се направи инвестиция в образованието. И то ранни програми за образование на деца, на жестов език. Да не се отнема това право на глухите хора. За жестовия превод, нека да се помисли за осведомеността. Когато хората са по-информирани, по-осведомени, те са готови да направят промяна. Обучения, да бъдат направени информативни срещи. Третото, последно, но не на последно място, трябва да инвестираме в многообразието и равния достъп до пазара на труда. Компаниите, държавната администрация трябва да инвестират за приобщаването, да създават работна среда, където различията се уважават, където можем да градим мостове от възможности, да има изграждане на взаимно уважение. Съединението прави силата. Нека да работим заедно. С нас, но не за нас. Това е ключът към интеграцията. Благодаря ви за вниманието.